Това е интересен въпрос, защото виждаме как и много предприемачи все повече внасят чужд капитал от хора, които да работят тук. За съжаление, създадохме едно поколение, за което труда не е секси. Да работиш много не е секси. Какво искаш да правиш? Крипто. Що искаш да правиш крипто? Защото мога нищо да не прави, да изкарвам пари. И ние, родителите, имаме вина за тази работа. Защото забравихме едно време, тук може би, едва ли има някой на моите години, може би си спомняте, едно време труда беше добродетел. Моите майка и баща казваха, който работи много е готин. Моите учители казваха, който работи много е готин. Децата на моите приятелчета казваха, който работи много е готин. Труда беше добродетел. Сега това нещо го няма. Сега тарикат лъка е добродетел. Сега дори и тези казват, аз искам да работя умно, а не много. Ти представи си, ако работиш и умно и много, какво ще направиш? Така че всички, според мен, имаме грях, трябва да го пречупим. И откъде идва